Изпълних желанието на Лелеванга да бъде построен минерален комплекс, минерална баня в местността Рупите. Това беше нейно изконно желание. Най-вече то е реализирано и сега хората от района, от страната, дори от чужбина могат да посетят това свято място, да използват качествата на минералната вода в местността Рупите. Благодаря също на институциите в цялата страна, които ме подкрепиха, повярваха в мене и защитиха проекта и бех удостоен с вниманието този проект да бъде завършен. Искрено им благодаря. Мога да кажа комплекса какво влиза в самия комплекс. Значи той е разделен на отделения кът дамски, кът мъжки и кът за отдих с малко по-голям басейн. Водата във всички минерални басейни е минерална. В отделенията жени и мъже има по два басейна, единия от които е с водорасли. Това е най-новото, което така успях да постигна на този етап. Но от отделенията, както се споменам, дамски и мъжки кът, това е басейна, който е с минерална вода, чиста минерална вода, естествено от извора. И този басейн и басейна с водорасли, който ви показваме, също с минерална вода. Лечебните свойства за дадени болести са еднакви, но тук в басейна с водорасли водата е малко по-агресивна от самия състав на самите водорасли. Сега аз съм от доста години в тази област и мога да ви кажа от наблюденията върху хората, споделяйки с тях, че особено басейна с водорасли, както и другия, нали, но особено басейна с водорасли помага много за радикулит, за плексит, за ишиаз. Може да се каже даже и за шиповете, хората казват, че те не се лекуват, но зимно време прекарват много по-леко с тях. В другия басейн, който е по-чистия, да се вижда, особено големо въздействие оказва върху нервната система, както и за сърдечната дейност. Оттатък са душовите помещения, които също са с минерална вода. Температурата на водата я регулираме съвсем нормална, в зависимост от сезона. Когато е по-студено, зимно време градусите се дигат, сега летно време, както виждате във водораслите сме постигнали с се, малко водичка да влиза топла, за да не се дига много температурата на водата. Минералната баня, природен лечител Рупите, вие може да посетите и калните гюлове, които са непосредствена близост. Както виждате, те са изградени тук съвсем естествено. Хората може да ползват и калта, може да ползват и гюловете, като единственото, което имам като препоръка към тях е, като се връщат в минералната баня, просто калта да падва от тях, защото не е приятно вътре в душовите помещения или в басейните да има кал. Тук се намираме на едно уникално место. В България се знае, че Рупите е един енергиен център, където човек чувства една необятна сила, една невиждана сила, която помага за цялостно възстановяване на самия организъм, дори и посещавайки го. Без ползване на минералните води, просто е така. В близост до гьоловете и минералната баня се намира черквата Света Петка, построена от баба Ванга, където можете да се поклоните.